Здравейте, приятели, аз съм Марто Пенев, добре дошли обратно в моя YouTube канал. Днес видеото, което ще гледате, ще бъде най-важното, което съм правил някога в цялото ми YouTube съществуване, защото заедно с хората от Оме TV ще изберем кой е номер едно ютубъра в България в момента. Как ще се случва това? Много простичко, няма да ги ограничаваме по никакъв начин, т.е. няма да им даваме варианти, от които да избират, а просто ще питаме хората според тях кой е най-добрият ютубър в България. Когато даден човек спомене своя любим ютубър, автоматично този ютубър получава една точка и се прибавя към нашата класация с най-добри ютубъри. Така в края на видеото ютубърът събрал най-много точки ще получи приза за най-добър ютубър в България. Преди да започнем с самото видео, имам да ви съобщя една голяма новина. Другата седмица в петък, а именно на 7 юни ще се проведе 24 часов стрим в моя YouTube канал, заедно с Хриси от последното видео, за тези от вас, които не я познават. На колко си? На колко ти изглеждам? 16 или 18? Позна. Така че можете да дойдете и да се забавляваме, ще правим Оме TV, ще правим IRL стриминг, ще правим предизвикателства, ще правим какво ли още не. И освен всичко друго, ще раздадем клавиатурата от миналия път, заедно с мауспада, който остана, и тон колонката от последното видео. Така че очаквам ви отново 7-6 в моя YouTube канал, където в момента гледате видеото, ще се проведе 24 часовия стрим. А сега нека да започваме с самото видео. Здрасти, братле! Здрасти. Кой е любимият ти български ютубър? Светът на Ванка. Светът на Ванката според тебе е номер едно ютубър в момента в България. Добре, от колко време гледаш Светът на Ванката? И сега 3 години. Всичко добро ти желая, лека вечер. Йо, какво става, братле? Според тебе кой е номер едно ютубъра в България? Братен си има един Марто Пенев. Много е готин. Благодаря ти, братле, ама дай някой друг. Айде, аз съм Не. хоста в момента. Деянката Фрезер е готин. Добре, айде, избери, айде. Деянката, защото... Деян, здрасти. Кой според теб е най-добрият български ютубър? Обаче имаш право само един човек да ми кажеш. Добре, записвам си, много ти благодаря, всичко добро ти желая, лека вечер. Мартин, какво правиш? Какво става, брат? Кой според теб е най-добрият български ютубър? Човека, който според мен най-добре прави видеята си е Hypercon, брат. Хайперконг. Няма втори. Всичко добро ти желая, успех на стрима и така, брат. Айде, чао, чао. Здрасти. Здрасти, Кой е човека според тебе, който трябва да бъде провъзгласен за най-добрия ютубър в България? Илана Юков. Ти дай приятелката си да питаме точно. Здрасти. Кой е най-добрият български ютубър? Светът на Ванката. Всичко. Чао, хубава вечер. Чао, чао, всичко добро. Какво става, бро? Как си? Нормално. Първият човек, който ти хрумва, като ти казва номер едно ютубър в България. Най-много да гледам Пресли. Перси. Пресли. Пресли. А те от три. И двамата ли казвате Пресли? Да. Я ми кажете само от колко време следите Пресли. От началото на пакта, може би. От началото на... Това не е ли към 10 години е така? Нещо такова. Всичко добро ви желая. Чао, чао. Да. Здрасти, братле. Трябва да ми кажеш кой ти е любимия ютубър в България. Цанов. От колко време гледаш Цанов? Не знам. Горе Аз долу. много не гледам YouTube, ама година сигурно. Година и според тебе той си изпипа най-много добре видеята и така. В смисъл най-топком. Най-интересни са ми. Добре, братле. Всичко добро ти желая. Чао, И чао. на теб. Здрасти, братле. Здрасти. Можеш ли да ми кажеш кой е любимият ти ютубър и кой според тебе е номер едно ютубър в България в момента? Слави да Паша. Много ти благодаря за искреното мнение. Пожелавам ти лека вечер и всичко най-добро, брат. Здрасти. Не искаш да ме отразяваш? Не, моля те, човек. Само едно въпрос ще си задавам и се тръгвам. Може ли ми кажеш кой ти е най-любимият човек, кой според тебе трябва да е топ едно ютубъра на България? Фонбъстър. Funbusters. Те са българи, така ли? Да, не си ли гледал? Не. С какво се занимават? Паранормално. Гледал съм ги. Сега като... Те ли са пичовете, където качиха стори, че в момента са на The Conjuring House? Не си сигурен. Funbusters. Добре, записвам си ги, брат. Всичко добро, ти пожелавам и лека вечер. Кей, Мартин. Всичко е по мет и маргарин. Хей, момчета. Здравейте, момчета. Кой според вас е топ едно ютубъра на България в момента? Але Симонов, брат. Ален Симеонов. Много ви благодаря за отделеното време, момчета, и ви пожелавам лека вечер. Ари на тебе, брат. Айде, всичко добро. О, Марто. Какво става, брат? Снимаме ютуб видео. Да, разбрах вече, казаха ми. Кой че ти си каза? тук. Казаха ми, че си тук. Кой ти каза? Кой... Хора, които едни-две момичета, една даже преди малко. Сетих се, аз Едно си говорих с кафяло. тях. Добре, окей, я ми кажи, кой ти е топ ютубъра на България? В момента най-много гледам Друмев, много искам да направиш клип с него. Да те научиш. С Марци Друмев ли? Да, ще стане много откачен. Долу в коментарите, ако се появи Марци Друмев, да напише дали иска да ме научи на задно салто, ще се разберем. Защото ще стане много откачен клип, защото двамата сте води глави. Да, така е, ще стане готино видео. Много ти благодаря, брат. Всичко добро, ти Няма- пожелавам няма лека нищо. вечер. Здрасти, братле. Коса. Според тебе, кой би ранкнал като топ едно ютубър на България в момента за тебе? Клашера. Имаш ли любимо негово видео? За държавите. За държавите. Добре, той доста държави. В смисъл, ти поредицата за държавите харесваш. Аха, дето е прави за Казахстан, за Киргизстан, за всички
И аз доста ги гледам, няма да лъжа. Всичко добро ти пожелавам. Йо, какво става, брат? Как си? Добре. Кой е любимият ти ютубър и кой би ранкнал като топ 1 в момента ютубър от България? В принцип, ако беше малко по-правничко, може да ти кажа Коби, ама сега почна да прави някакви FIFA видеа, аз не съм. Друмев. Това е много Друмката добре. ма кефи. Добре, значи избираме Марти Друмев. Всичко добро ти желая. Амен. Чао, Виж. чао. Какво става ютубър? Здрасти, момчета, как сте? Кой според вас е топ 1 ютубъра на България в момента? Да ти кажа ли? Да, аре, започваме с тебе и нататък, давай. Диан Фрейзера. Мартин Пенев. Стига бе, брат, дай някой адекватен. Минера кеф майко. Добре, ама не съм най-добре определено. Дай някой, който... Павел Колев и всяка тогава. Павел Колев, ай. Айде, пишем това. Добре. Хевън Бул. Хевън Бола, добре. Павел Колев и всяка. Те го казаха. Не, той може да казва папката и цака, няма проблеми. Кумбата. Ей, кумбарата, добре. Здрасти, брат. Кой според тебе в момента е топ 1 ютубъра на България? Вената, брат. Вената, добре. Вече после загуби май. Да, ама няма значение. Важното е, че ще кефи. Вената, добре, записвам си. А от колко време си следял Вената? В смисъл, кога започна да го гледаш? Не знам, май 2015 ли кръм на 2016. Чак от тогава ли бе, човек? Много ти благодаря. Всичко добро ти желая, братленци. Лека вечер. Чао, чао. Здрасти, брат. Здрасти, бе, брат. Как си, брат? Много съм добре, ти как си? И аз съм добре. Кой е най-добрият български ютубър в момента? Брат, не гледам... Стига, трябва да имаш някой. Моля те. Кой да кажа, бе, брат? Добре, хубаво, брат. Ще кажа Слави от The Clashers. Слави от The Clashers. Добре, окей. Гледал ли си му видеята наистина? Не, променям си мнението. Анти Студио. Ма ти мимваш в момента. Не бе, не мимвам, бе, брат. Аз ги гледам редовно. Кое е последното видео на Анди Студио? Бе, брат, играя Кринца Сбърка. в изоставена сграда. Сбърка. Всъщност, кое е торта е последното им видео? Ето я тортата, тя отзад цялото беше торта. Добре, пише Анди Студио, братле. Бай, всичко добро, лека вечер ви пожелавам. Здрасти, брат. Кой според тебе е най-добрият български ютубър в момента? Преслав. Преслав, т.е. Ателтрит. Да. А ти от колко време следиш Пресли? На някак към 3-4 години приблизително. 3-4 години. Добре, окей. И до ден днешен си го следиш. Да. Лека вечер ти пожелавам. Ти си Марто Пенев. Точно така, браво, успя, издокара го. Според вас, кой е най-добрият ютубър в България? The Clashers. Слави The Clashers, нали така? Аз ще кажа The Clashers. The Clashers, добре, окей, записвам си още едно. Дамата, в бяло. Мъци, найс. Много ви благодаря за отделеното време, всичко добро ви пожелавам. Айде, чао. Лека. Приятели, ето че стигнахме до средата на видеото и вече 25 от 50 души са дали своя глас, кой според тях е номер 1 ютубър в България. Ето го и текущото класиране. На първо място с 4 гласа застава Слави Клашера. На второ място Пресли Ателтрит с 3. Всъщност нашето трето място за в момента се поделя от два канала, Светът на Ванката и Диан Фрейзър. Остават още 25 души да дадат своя глас. Нека да видим какво ще се случи и как ще завърши крайното класиране. А вие не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не пропускате нито едно следващо видео. Също така оставете лайк на това видео, ако ви харесва, и го споделете с приятели. Нека продължаваме. Здрасти, братле. Какво става, маняк? Кой ти е любимия ютубър и кой според тебе смяташ, че прави най-доброто съдържание в България в момента? Цанов. Цанов. Бачка, аз през тебе не моля да стана известен и да си рекламирам собствения бизнес. Какъв ти е бизнеса? Занимавам се с земеделие, имам маса дини и пъпеши продавам. Дините хубави ли са? Че аз съм голям фен на дините. Сладки са, обаче още не са моите ще станат след един месец, да сега продавам гръцки. Така ли? Ага. Браво. Ма изцяло Само с това ли поне са? съм честен и си казвам. Да. Си Айде, брат, всичко добро ти Айде. пожелавам. Лека вечер. И на тебе така. Здрасти, брат. Йо, какво става? Адаш? Добре съм, братле. А Мартин ли си казваш? Да. Найс, супер. Трябва да ми кажеш според тебе кой е топ 1 ютубъра на България в момента. Брат, повече ще кажат Слави The Clashers майна. Да, доста хора са го казали, а ти виждам, че си от Пловдив, щом говориш на майна, така че е твой човек, Славито. Аз няма да избера Слави. За мен вената ме кефи като контент. Окей, имаме вената между другото, да. И може би Друмев. А кой от двамата? Ето, айде избери сега един от двамата. Вената или Друмев? Айде, избери си. Избирам вената, брат. Не мога да избера вената. Окей, вената избираме, направо си записвам вената. Всичко добро ти пожелавам. Чао. Оставам, момчета, как сте? Слушай, пиеш ли още, брат? Не. Съдържа 0,0% да рече са 0 грама протеин, 0 грама сол, 0 грама наситени мазнини и съдържа 3,9 грама въглехидрат. От 30,9 грама въглехидрат само сладникавия вкус. Обаче 2,125 мг, което ти тренираш нещо. Тренирам фитнес, брат. Така че ти за енергия, брат. Добре, ма това някакъв продукт, че ти стрепотор ли си, какво си? Искам да ми кажете кой според вас е най-добрият ютубър в България в момента. Вижте, за двамата сме Слави Клашер. Супер, няма проблеми, да, това е файн. Всичко добро ви пожелавам, лека вечер.
Айде, здрасти брат. Здрасти. Кой е най-добрият български ютубър? The Clashers. От колко време следиш The Clashers? 1 година и половин месец. Супер! Айде, успех! Лека вечер! Чао, чао! Чао. Здрасти, братле! Здрасти, брат. Имаш ли някой човек, който според тебе би го провъзгласил за номер 1 ютубър в България? The Clashers, брат. Пожелавам ти лека вечер и всичко добро, успех! Здрасти, брат! Охо, Кой според тебе е най-добрият български ютубър? според мен в момента най-добре, понеже той вече няма толкова много ютубъри, които да Добре. правят нов контент. Лагадов. Лагадов! Много underrated. Чига да има прати, той Лагадов е от 20 години това момче, той качваше на GTI и такива. Да, ма What? иначе научил е супер underrated. Всичко добро ти желая, чао, чао, лека Добре, вечер, брат. Ето го. Ето го. Ето го Марто Пеневате. Кой ти каза, че съм тук? С момче с зеленото. Кажи ми кой според тебе е най-топ ютубъра в България? No thanks, братле. No thanks. Котсто, това е много яко, добре. Да, че... Юх, майко, чак се. Добре. Имам и още един, той е Shadow Hexa, разбира се. Shadow Hexa. Ама кой повече харесваш? No thanks или Shadow? Shadow Hexa, ма просто нещо казах No thanks, защото и... Добре, ако искаш ще сложим Shadow Hexa тогава, ако искаш. Добре, мой Shadow Hexa. Чакай го зачетем No thanks. Добре, брате, пожелавам ти всичко добро, лека вечер и така, чуваме се. Много ти благодаря. Чао, чао. Чао, Марто. Това е измама. Това е измама, лъжа, не е истина. Колко е часа? Колко е часа? Часа е 23:27. Не знаеш кой? Кой е той, бе? Я го Мале, образувай, я бързо му кажи кой, бе. Кажи му кой, бе. Кой според тебе е най-добрият ютубър в България в момента? Ама искрено искам да ми кажеш на кой контента най-много ти харесва и най-много го следиш. Точно в момента най-хубавия контент, който харесва на мен е на Зенката. Нали го знаеш? Знам Зенката, как не знам Зенката? Зенката пишем, така ли? Да. Добре, много ти благодаря, братленце, за отговора. Останато, че трябва да ходя да снимам и образувай приятелят си кой съм. Сега ще кажа, това е Мартин Пенев. Няма как да не го знаеш. Ево, брат ми, голям си. Айде, лека вечер. Айде, лека. Здрасти, брат. Поставя Марто. Добре съм, брат, как си ти? Добре съм и аз. Така, това да се чуе. Искам да ми кажеш според тебе, кой в момента е най-добрият български ютубър? Бих казал Данчо. Данчо? Данчо. Това е изненада, окей. Да, Данчо, момента... ти си първият човек, който слага Данчо. А ти гледам, че така доста готин, то не бих казал, че е сетъп, ама виждам, че това е като... Това стая ли ти или е холова част на апартамент? Брат, и двете. Да, защото виждам, че има такава секция като за хол, с чашата и тези работи. Да. Готино си го направил, ти цъкаш явно доста. Брат, не цъкам доста, ама ти разцъквам. Всичко добро ти желая и ти пожелавам лека вечер. Левски и Цески. Първо ще ми отговориш на въпрос, след това ще ти кажа. Добре. Кажи ми най-любимият ти български ютубър, който би го провъзгласил за номер 1 ютубър в България. Левски или ЦСК, това е трудно, брат. Аз принципно следя футбол много. От клубните отбори в интернационален вариант съм за Барселона. Но от тази мисъл трябва да кажа и ЦСК. Ти за Левски ли си? Не, аз съм за Славия. Всичко добро ти желая, братко мой. Благодаря. Чао, и аз благодаря. Мартин Пенев, какво става? Здрасти, брате, приятно ми е, как си? Добре съм. Кажи ми според тебе кой е най-добрият български ютубър в момента? Кралски в момента много гледам, между другото. Окей, записвам си, това също е доста интересен. Това не е първия. Питал съм към 40 човека, никой до сега не ми е казал Кралски. Не, Кралски, брат, много кеф как флейми. Ма не само, той го прави по добър начин. Много ти благодаря още веднъж, брат, за отделеното време. Успех ти пожелавам и всичко добро. Това е Мартин Пенев. Да, как сте, момчета, какво правите? Добре сме. Всеки един от вас може да ми каже по един човек, който най-много гледа в България, който смята, че заслужава приза номер 1 ютубър в България. Човек. Друмев. Супер. Казвам Друмев, много... Топ. Марти Друмев. Не Друмев. Значи 2 пъти Друмев, така ли? Да, 2 пъти. Чакай си го запиша, да не го изпусна само. Една секунда ми дайте. Благодаря ви. Всичко добро ви желавам, момчета. Благодаря, лека вечер. Чао. Какво става, брат ми? Как си? Бе, брат, при теб. И при мен е добре, снимам видео, искаш ли да участваш? Може. Искам да ми кажеш, ако трябваше да ранкваш, кой ще да ти е номер 1? Само един човек може да ми кажеш. Пресли, брат. Пожелавам ти лека вечер, успех с живота и се надявам да можеш да се видиш в видеото. Здрасти, братле, какво става? Добре при тебе. И при мен е всичко 6. Ако трябваше да си избереш кой за теб е най-топ ютубъра в България, кой би посочил? Клашера гледам, бат. Това е добре. Слави Клашера, добре, искаш да запишем Слави Клашера в такъв случай? Да, бе. Аре, пиша Слави Клашера тогава. От колко време следиш Слави Клашера? Бате, нека 5 години. 5 години. Той играеше тогава май Clash Royale. Не Clash Royale. Clash Royale май се водеше, да, Clash Royale. Да, той там Clash Royale. Ай, ус! Много ти благодаря. Всичко добро ти желая. Лека вечер. Чао. Здравейте, момичета, как сте? Здравей съм. Добре, че? И аз съм добре, благодаря ви. Питаме хората, кой според тях е най-добрият ютубър в България. Може ли ми кажеш някой? Пресли? Окей, чакай да запиша Пресли. Това е добре.
добре. А ти какво ще кажеш? И аз. Какво става, брат ми? Много готин аутфит имаш. Мерси, брат ми. Много добре изглежда. Искам да ми кажеш кой според тебе е най-добрият български ютубър в момента. Ти. Не бе, стига бе, дай кажи ми някой наистина. Заклевам се, виж, заклевам се. Ти се заклеваш, ама смяташ сама си. Заклевам се върху майка ми бащата. Чай се запиша, брат. Брат ми, Топ. избирам те, защото много ме кефиш, заклевам се. Цялата ми рода те гледа, брат. Кефиш. Много ти благодаря, братленце, наистина. Всичко добро ти пожелавам. Чао, чао. Здрасти, брат. Здравей. Кой според тебе е най-добрият български ютубър в момента? Съвсем сериозно. Слави Клашера. Айде, брат ми, всичко добро ти пожелавам. Лека вечер. Лека Чао, чао. вечер. Здрасти, брат. Може да си изразиш мнението за криптовалутите? Мога, ако след това обаче ти ми отговориш на два въпроса. Разбира се. Така че криптото е още един начин за хазарт, според мен. Имаш ли някой ютубър, който би казал, че ти е топ 1? Отваряш си YouTube и си казваш, че това е най-добрият ютубър, той прави най-доброто съдържание. The Clashers. The Clashers смяташ, че е най-добрият, така ли? Пожелавам ви успех, няма да ви задържам, че имам да снимам още. Изглеждате много готини момчета, продължайте в същия дух и ви пожелавам много успех, много пари да изкарат, без да губите. Благодаря ти, подобност и най-вече здраве. Айде, всичко добро и на вас. Чао, чао, лека. О, Марто. О, братле, здрасти, как си? Беци. И аз съм добре, искаш ли да участваш в YouTube видео? Добре, брат. Кой ютубър от българските би сложил на първа позиция? Брат, те отрит. Последният човек си брал. Закриваш видеото. Нема, брат. Брат, не знам, обаче при тебе любимия ми клип е там с педофилите. Последния, а? Пълно и аз е така, човек всека вечер като влизам направо ужас. Айде, бай, всичко най-брат. И така, след като попитахме 50 души, кой според тях е най-подходящ за титлата най-добър ютубър на България, краля на българския ютуб, всички със сигурност, които гласуваха, дадаха много разногласни мнения. Наистина не съм очаквал толкова много, именно и затова се получава така разлика, но все пак на първо място, с очуда или не, съобщавам, че Слави Клашера, който е с цели 14 вота от 50. На второ място е Пресли Ателтрит, 8 души са гласували за него. На трето място е Марти Друмев с 4 гласа. На четвърто място са Павката и Цака с 3 гласа. И другите вече са с по 2 и с по 1. Така че напишете долу в коментарите според вас дали това класиране е правилно и ако не, кой е вашия любим български ютубър, кой според вас заслужава да застане на първата челна позиция или да е поне в топ 3. Така че да, това ще бъде всичко от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не пропускате нито едно следващо видео. Също така оставете лайк и споделете с приятели. Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Марто Пенев. Вие сте моите зрители. Бай и до следващото видео.